Така. Тук активирахме назад някакви глупости, не се тревожете. Сега напред. Така. Да, тук слезаме надолу. Абе, тези нива, тъй като съм играл... Охо, ей тук сега ще трябва да спомпят. На другото. Окей, на та. Когато са за... Тя. Тук. Еп. О, не, това беше кошмар. Казах ви! Накъде? Окей. Джумп в минута. О! Ти. Окей. О, една минута. Трябваше лесно. Осъзнах, че мога да режа всичко за това. Но пък по-добре просто си кават. По-добре. Уиii! Ей сега. Беги! Добре. Тук става трудно. Значи, нивата са лесни, само... Ооо! Да, тъп. Прекрасно! Ооо! Тръгвай! Ня! Тръгвай! Чакай! Чакай! Да се бяса бързо! Не знам. Дай! Едва ли кушна букета. В играта! Yes! О! Защо? О! Yes. Опа! Тръгвай! Натискай! Напред! Мар! Но такова душа! Минах по някакъв начин това... Опа! Окей! Мято! О, не, това е кошмар! Не. Сега представете ли си да не бягам? О, не, ей, тук е кошмар. Тъпия герой мърда постоянно. Не. Това ниво мина ли го... Какво толкова? Да, лечи си. Без също.
Ури! Damn, man. Мать. То, клепилку. Найс. Не, не искам да умирам, защото ще изгубя целият труд. Окей, ей сега тук внимавам. Казах ви. Тръгвай, скачи. Аз мисля, че... Значи има само дупки. Това е ужасно. Това е кошмар. Знаете ли колко време ще ми отнеме извън катър? Стоп. Окей, продължи. Не. Не е така. Окей. Да, когато... Бум! О, боже! Нали съзнавате, че накрая ще трябва тези двете части да ги съедини? Тоест аз запазвам клиповете и утре ще е финалното всичко заедно. Как ще го направя? Никаква идея. Но всичко е за вас, защото... Едва не гушнах букет. Окей, не се тук. Де ще се спра наистина? Не! О, добре, същия път. Yes! О, сега тук. Yes! О! Давай нагоре. Jump. Стоп. Спирам. Yes. Айде! Победа, нали? Победих. Не! Не също. Окей. Окей. Тук имаш си стар рек. Тук, ако докосваш и това, има шанс. Nevermind. Добре, се тая, но... Тук ще направим малки неща, силно... Торта... Стига! Искам да си направя клипа. Моля те! Не! Това не е станкил. Станкил! Yes! О! Добре, поне си направихме трикчето, но... Добре. Yes! Що с мъжа? Майка ти, очаква, че този клип ще е 8... Втората част ще е 8 минути, но... Просто... Искам да минем 2 нива. Хора, не след мъжа, коментарите с вас, бъдете бъдат приятели и не забравяйте да гледате финала. Но от мен, чао!